Такова, ти знаеш, че на лигата ти може да се попетля някои работи. Някои, нали, като до не идваш, може да и за не да е 10 ми 5. Най-малко 5 може. По-малко. А? Как са? Петра влезе ли? Ръчете опак. Той е там. Там аз не мога да го правя, защото... Чакай, сега ще го правя. Тука си, нали? Не. Хубаво, я ще го правя. Аз слизам единичка. В момента снимам да знаете, от такава игра. И арта сме косми. Майко, смятай. НЧФЛ 3G флаш. Мале! Чи ти още такова ще не е план или не? Седя му плетов вече. Севан ап. Айде да влезем. Ама то няма никой. Ай нищо само за малко смеши. Да, не можете. А ще викам още хора, там стане мастера Станчев. Миро. Смят. Станчев да е планата, да? Той, Петърко не беше се махал. Това съм още... Аз не съм. Възпихам. Аз още съм много сигурно. Омага. Мале, Енчев. То спада, че... Ой, ярто е! Как тос? Хубаво играй малко е, ама малко. Е така да лъжиш видиш. Та, както вчера она е тактика, идваш с мене. На бъта, помниш ли си? Чакай, та бомбата тя не е. Да, Енчев само е виновен лага, да, то ще е. Енчев не видя ли какво написал? Че му лаги. Ари бе, на малко са ми лати бе! Мога... Вие сте по 1000 човека и взимате всички кил. Човек, ти пак ще кажа, че съм хакер. Доказателство снимам в момента с рапта. Пристрелята с Ема то има определени места. Да. Енчев, виж го е. Енчев вика лагма, те на събрани там. И кой искаш бе? Балет ли ти играят? Браво е, Петре. Петре в момента в твой клан, седя много. Кой е? Ще купиш 4 на 5, демек ще се по-слаби, защото ще рима. Петре, ти ли си жив само? Мое, оставите ми го, аз го източих! Да бе! Чекай малко, с него бота. Да. Да! Снайпера, Петре, давай. Браво. Да бе! Аз му вземам кръвта, после ви го Петър го зриби накрая. Ай сега гледай бота колко правя. Ну бъде, маленчев! Ей сега ще заобиколя, ще виж. Иди да обикаля, яр човек, нека, яр човек. Не, чакай, аз ще го изчакам. Той между другото още един заобикаля. Виж го деча Кали. Челепша, но бари. Само примести твоята, той много цята. Маленчев, голям грамотник. Гледай се, ако се снайпера,
съм имал снайпер, ще го утрепа. И да, слушай. Ари, бе! Ти ли до мене, човек? Браво. Мале, Енчев. Направо толкова е тъп. Много бъдеш ми каза, съм играл дълго. Петър пък отколкни. Петър е играл повече от мен, леже. Моля, искам да заложа. Смятай единичките къщи в тази Енчев му се намиста и го уби пак пък то с го. Нищо не са чуван. Оф, чакай ти, бе. Да чака. О, Енчев, това е моя. Ари, ламе, банка. Ти обезврежда. О, какъв хедшот. Не беше хедшот, много утрепа. Ати банка. Хак... с... хакер ли съм, бе? Като те са пак ще кажа, че там пак е рибан. Долу! Не са яд! Ари, бе! Куто си и баш ли като? Чакай, бе, защо мой ме уби? Енчев, аз искам да са двойка да мога да взема мемка. Яр ти лява мап. Ярд. Ама мапи, да. Тос пък. Виж колко кура сме, как ще дам яр. Ой, нищо се чуя, Петре. Добър. Тига ти ма да си пяла, бе. Има долу някакъв на стълбица, долу май. Долу виж члесто долу на ярда на стълбица, за съндъци се долу, човек. Еми как да сляза, като ще ме уби, бе? Няма този спокойно. Той е на Чак- ярда. Чай да... Стой тук, стой. Чакай, ще кай го едва. Обърна са да пакет. Другия долу май. Дяло. Да, бе, аз съм на 18. Не, 20 минути. Айде, ако да бие. И да мога да гръмне, ще гръмне. Да много гръмне. Си гръм, ама Енчев пак действа. Няма гръм, няма, ще успей. Успях. Давай, ще ма. На една секунда, човек. Ма, викам, тос не знае. О, Енчев, остави мъртъв вече. Ти ма я, бе. Мале, знам си бизончето. Ще види той. Са, ела ярд. Стяне. Бизончето. Бизончето. Как си чеш чуканата я? Чоханч. Ари, бе! Какво направи? Чоханч. Къде го е, човек? Горе, долу. Не можа да го убия. Тук това, приятел. Айде, тук снимат само. Тос къде са цели, бе? Мале, искам да му... Енчев да дойде на бето. Само да видим какво ще го направя. Искам аз само с шпиенче. Аз. И веднага или съм бил на малко кръв, или... Нали много добър днеска, зато и на турчина като вървяхме. Такова. Седов вика повече няма, не го искам тос.
мъртъв, той доплю. Ари, бе, къде е тос? Тук къде са цветете го някакво. Върта са, брат. Не мога да видя. Знаеш кой някой да дойде единичка, аз искам две. Да, че искаш да силниш. Какви е, бол? Аз стоям единичка, ти вари двойка. Хубаво, ти вари. Ала, билион дядо. Действам спора неща, аз съм ти. А, Петров, тос не е ли светло, бе? Не, той вече не е. Билион дядо. Чоканч. Аз и че си чокана. Къде Енчев добрия, боже. Третия флаш. Нали съм много добър, бе? Чат. майко, иди, бе. Добре, че сайта забавен.com. Тя ти вика как. Човек, ама мапи играм, да знаете. Добре. Да ми кажете нещо. О, на мене ми се че оръжието, е. Читам. Ти си остана той човек. Давай 7 на 4! Бах ти! Вие 7 на 4, никакъв шанс имаме. И да вземеш. Да, пукнама с 3000 такова долара, пусква. Сега спомниш, ще му отидете нарочно, после да снайпера. Май, защо станах? Майко, ще я те убия. На 7 кръв съм. Точно. Ай! И тук как не ти. Тук ма стига да ме... Давай човек, 8 на 3! Ей, как си? Минус 2, моля са. Едно. Пак няма много пари, ма... Ето. Ете, вече добре. Аз имам... Сега Я. го баннат за лауна. Бърт. Зад мен е. О, мага. Дори как му да го взимаш? Ти как гърмаш?